Здравейте! Това сме ние, Monster High Funny Friends. И това е нашия първи епизод от колекцията ни Monster High Funny Friends Bonus. Това е нашата поредица. Остров, пълна драма. И тук ние ще снимаме вилата на София. И центъра на гости. Да. Готови? На 3 ще започнем. 1, 2, 3. Да представим участниците. Клодин, Уф. Здравейте, стомища. Клео, Данил. Къде ми е гримьора? Ужасно на тревата. Аби, Боминабъл. Здравейте, ще ви разбия. Винас. Здравейте. Декалора. Здравейте. Сега е Франкенщайн. Здравейте. Лагуна Блу. Здравейте. И оперета. Здравейте! Радвам се да ви видя. Така, сега ще ви разделя на два отбори. Значи, дяволчетата. Клодинов, Клео Данил, Аби Боминабъл и Винас. Ангелчетата са Дракулора, Франкенщайн, Лагуна Блу и оперета. Първото ви предизвикателство, момичета, е да отидете в пещери, да се опитате да намерите диви животни. Моля ви, момичета, започвайте. На старта, готови, старт! Да побързам. Идвам. Айде. Айде, Винас, побързай. Аз смятам да остана тук малко. Заболя ме крака. Тревата е гадна. Хайде, Винас, ще загубим. Сега идвам, Клодин. Давай. Мисля, че трябваше да е този път. Коя си ти? И какво правиш тук? Аз съм Винас Макфайтър. Аз съм Джейн Булитъл. И какво правиш в моята пещера? Съжалявам. Ти да не би да си от тази годишния сезон на Остров пълна драма? Да, откъде знаеш? Аз съм от миналият. Ти да не би да бутна тези камъни? Да, съжалявам. Но ти отколко Не, си тук? божичко, това ще предизвика земетресения и всичко ще се разруши. Бързо трябва да бягаме. Чакай, последно. Къде си била? Джейн, къде си била през цялото това време? Бях в една пещера. Добре, момичета, сега трябва бързо да гласувате кой ще победи този сезон, защото една наша участничка е бутнала нещо много важно и сега върху нас ще има земетресения и много ще се изсипе лава, затова трябва много бързо да се махаме от тук. Така че, кой искате да победите? Клео, кой искаш да победи? Не можеш да гласуваш за себе си. Защо? Аз съм за моята една добра приятелка, Спектър. Добре, аз съм Спектър, не можеш да гласуваш за мен. Нали бяхме приятелки? Гласувай за някого Добре, оперета. Добре, оперета. Аби? Аз съм за Клодин. Добре, Клодин. Винас. Добре, Винас? Джейн. Джейн не участва в този сезон.
Добре. Побързайте. Аби. Добре, Аби. Значи, Франки. Ами, аз ще гласувам за Винъс. Дракулора, аз също ще гласувам за Винъс. Лагуна, аз ще гласувам за Дракулора. Оперета, аз също ще гласувам за Винъс. Добре, значи Винъс е победителя. Сега се го отпрашваме, защото скоро ще умрем. Бягайте! Хайде, Винъс, върви! Бързо върви! Ще тръгна, когато ми дадеш парите. Кога ще ми дадеш парите? Ами, ще ти ги дам. Хай! Върни се тук! Бързо на лодката, всички! Хайде, бързо! Давайте! Хайде, тръгвай, Винъс! Побързай! Това беше нашият първи епизод от Monster High Funny Friends Bonus. Радваме се, че бяхте сред нас. Само да кажа, че може би ще има един кратък епизод, пак на Вилата за Софи. Да. Няма да е за Остров Пълна драма. Може да правим Остров Пълна драма, Да. Сега да побързаме преди лавата да е дошла.